Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Предимно слънчево време ни очаква през почивните дни, а в неделя след обяд ще започне и постепенно повишение на максималните температури, за разлика от сутрешните, които ще се задържат необичайно ниски за периода. Днес максималните температури в повечето райони ще са между 15 и 20 градуса. Облачността ще се задържи значителна, но слаби превалявания от дъжд ще има само на отделни места, главно в източните и в южните райони от страната. Значителна облачност и в планините, но слаби превалявания ще има на отделни места, главно в Рило-Родопската област. Вятърът ще е предимно умерен с посока от север-висток. И на морския бряг ще преобладава облачно време и на отделни места ще превали. Ще продължи да духа умерен североизточен вятър, а вълнението на морето ще бъде около 4 бала. Максималните температури ще са около 16-17 градуса. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!